Живеещите на булевард Добруджа 35 разказват, че са изрядни абонати на дружеството, но не получават адекватна услуга от него. Нарушени са общите условия в договора с абонатите по няколко направления. Първото е за качеството на питейната вода, която трябва да отговаря на действащото законодателство. Това със сигурност не е така. Всички знаем каква вода потича, след като е била временно спряна. При нас водата се спира всеки ден. Можете да си представите какво е качеството на водата в нашия блок. И следователно вече никой със сигурност не ползва вода за питейни нужди в блока. Нарушени са още клаузите за навременно осведомяване за спиране на водата и срокът за възстановяване на водоподаването, както и осигуряване на алтернативен водоизточник при безводие от над 12 часа. Жителите на блока многократно звънят на дежурните диспетчери във ВИК. Звъня и питам, защо в неделя на обяд 12 часа водата спира и той ми казва: ами водоподаването в Добрич събота и неделя нараства. И аз към вие се шегувате си с мен. Искате да кажете, че населението нараства специално в събота и неделя, вследствие на което и водоподаването, т.е. потреблението на вода нараства в града. Красимира е майка на дете с увреждане и споделя, че животът ѝ без вода е изключително труден и ако тя самата може да вземе душ след полунощ, то дъщеря и не може. Скоро виках един майстор, натича ми вода в пералнята, той казва, има един клапан, благодарение на това налягане постоянното, изпуска вода в мокриви дрехти, а съседката дори е избила водата и се наложи да прави ремонт за 50-60 лева. Недоволните казват, че търпението им е изчерпано. Те настояват да бъде назначена незабавна проверка и да бъдат предприети действия за нормализиране на водоподаването. В противен случай ще сезират Държавната комисия за енергийно и водно регулиране и ще търсят обезщетение по съдебен ред. При внасянето на жалбата във ВИК от дружеството са им отговорили, че ще получат писмен отговор до 2 седмици. Национален фолклорен ансамбъл Българе представя премиерния си четвърти грандиозен проект «Осмото чудо». Холивудската звезда Бен Крос с удивителни истории ще ви преведе през тайните на най-богатия фолклор на планетата. Грандиозни сцени, космически гласове, уникална музика, спираща дъха хореография. Добрич, 26 юни. Летен театър, 21 часа. Билети на касата пред читалище Йордан Йовков.